С фондация Синергия се свързаха Владимир Пирик и Катерина Халецка, двама млади журналисти с нарушено зрение, бежанци от войната в Украйна, за които България се превърна във втори дом. Синергия, чрез проекта Блинфо, глас, който се чува, финансиран от фонд Активни граждани, им подаде ръка и предостави трибуна, за да разкажат истории за войната в Украйна от първа ръка. Една от разказаните 12 истории започва така. Това е втората война в живота ми, споделя Валентина от Слаботич, Киевска област. Първата беше тиха и нечувана война с мирния атом. На 21 години като доброволец Валентина е участвала в ликвидирането на аварията в Чернобил. Сега, на 57 години, тя отново се сблъсква с безнадежност и разруха. Друга житейска драма е историята на 25-годишната Мария от Дергачи, Харковска област, която разказва: нямаше никакъв шок, когато разбрах, че войната е започнала. Всеки ден знаех, че това ще се случи. Мозъкът ми просто отказваше да приеме факта, че то вече е започнало. На медийния портал Блинфо, списван от незрящи журналисти, ще намерите много теми, но и още реални истории за войната, разказани от обикновени хора. За тях войната не е това, което е в устите на много хора, коментиращи от дистанция. За тях войната е страх, глад и студ, лишения, озоваване без работа и препитание, разрушени къщи, изгубени близки, напускане на дом и родина и преселване в непозната страна. Проектът Блинфо, глас, който се чува, беше реализиран от фондация Синергия за 15 проектни месеца. Изпълнението му стартира на 20 юли 2022 година и приключи на 19 октомври 2023 година. Проектът се осъществи с финансовата подкрепа в размер на 22 710 евро, предоставена от Исландия, Лихтенщайн и Норвегия чрез фонд Активни граждани България, в рамките на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Основната цел на проекта беше да насърчим представители на уязвими групи, бежанци от Украйна, в това число и със зрителни увреждания, да разкажат личните си истории, да бъдат чути и да помогнат и на други бежанци в процеса на събиране и споделяне на истории от първа ръка. Целевата група на проекта са медиите, а крайните ползватели са бежанци, мигранти, търсещи убежище и хора с зрителни увреждания. Чрез Блинфо повишихме доверието в възможните решения на проблемите, укрепихме връзката между медии и представители на уязвимите групи, както и засилихме оптимизма, ангажираността и личната отговорност към актуалните обществени проблеми от страна на гражданите. Проектът Блинфо, глас, който се чува, се реализира с изпълнението на 5 основни дейности, а именно: дейност 1 – управление и отчитане на проекта; дейност 2 – осигуряване на публичност на проекта или комуникационен план; дейност 3 – обучение за прилагане на иновативни сторителинг подходи и методи; дейност 4 – информационно-медиен екип, обслужващ интернет портала Блинфо; и дейност 5 – допълнителни комуникационни дейности. Активностите, заложени в рамките на всяка от дейностите, осигуряват ефективното изпълнение, публичност и информираност на участниците, целевите групи и широката общественост, както и постигането на основната цел на проекта. Сърцевината на проекта и изпълнението на специфичната му и същинска част са заложени в обхвата на дейност 4 – информационно-медиен екип, обслужващ интернет портала Блинфо. Дейността беше изпълнена с преизпълнение на заложените цели.
бяха събрани материали, разписани статии, редактирани и публикувани повече от 24 броя от незрящите журналисти на Блинфо. Половината от разписаните статии бяха за войната в Украйна, а другата половина за теми, които вълнуват незрящата общност у нас. Да свържеш две теми, които изглеждат твърде различни, като бежанци в Украйна и журналистика за незрящи, изглежда немислимо. И за нас беше голямо предизвикателство, защото хора говореха за война в Украйна, обаче говореха от името на големите сили и големите хора. Тоест, ние чувахме гледни точки на Зеленски, на Путин, на генерали, на държавни ръководители, и в цялото това нещо се губеха обикновените хора. Какво мислят те? Какво преживяват те? Как се случва при тях? Друга основна активност, включена в дейност 5, допълнителни комуникационни дейности, е изготвяне на функционалност за интернет страницата на информационно-медийния портал Блинфо за изследване на мнението на читателите по различни теми. На Блинфо беше публикувана анкета, включваща въпроси за изследване на мнението на читателите, а именно: първо, чува ли се гласът на незрящите в медиите? Втори въпрос: запознати ли сте с успешни истории на хора с зрителни увреждания? Трети въпрос: знаете ли, че сайтът Блинфо се пише от незрящи журналисти? Четвърти въпрос: знаете ли, че част от украинските бежанци са хора с увреждания? Пети въпрос: готова ли сте да съдействате като доброволец на незрящи журналисти в подготовката на техни материали? Шести въпрос: научихте ли нещо ново от Блинфо за военния конфликт в Украйна и последствията от него за мирните граждани? Седми въпрос: помага ли неправителствения сектор в България за решаване на актуални проблеми на хората с зрителни увреждания? Въпроси с отворен отговор. Можем ли да научим нещо от незрящите и какво? И девети: как можем да помогнем на украинските бежанци, които са с увреждания? Направен бе кратък анализ на резултатите от анкетата и на тази база се подбраха въпросите, включени в интервютата в поддейност работа с ключови влиятелни лица за разпространение на съобщения, свързани с проекта. С цел подобряване на комуникацията и публичния имидж на Фондация Синергия сред целевата група на незрящите, сред медиите и обществото се проведаха следните интервюта, които са поместени на Блинфо. Интервю с незрящият инфлуенсър Панчо Карамански с повече от 100 000 последователи в TikTok и други социални мрежи. Панчо е вдъхновение за зрящи и незрящи. Завършва след дипломна квалификация в Софийския университет Свети Климент Охридски с право на работа тон режисура. Панчо е консултант по достъпност на бизнес софтуер и веб приложение. В интервюто Панчо споделя: незрящите трябва да направят себе си по-видими. Той разглежда проблемите в незрящата общност, но дава и решения. Интервюта с двама журналисти – Георги Тошев и Димитър Ганев. Георги Тошев, журналист и продуцент, споделя: най-силно се говори от първо лице. Трябва да има ефир за хората с зрителни увреждания, за да не гледаме на проблемите им като на не наши, а да осъзнаем като общество, че всички заедно можем да живеем и да се разбираме въпреки различията. Журналистът Димитър Ганев споделя: журналистиката започва с фактите, обратното е пропаганда. Блинфо е много хубав и смислен проект и бих призовал професионалната общност да съдейства на усилията ви
Идеята е незрящи хора да се научат да правят журналистика. Задачата е както предизвикателство, така и абсолютна необходимост за професионалното приобщаване на незрящите. Интервю с бизнесмен, член на Българския форум на бизнес лидерите, доктор Димитър Георгиев. Като баща на незрящо дете, работодател на хора с зрителни увреждания и системен спомоществовател на редица инициативи и проекти, свързани с тях, мога да кажа, че животът и ежедневието ми са тясно свързани с темата. На въпроса, кои са най-трудно преодолимите стереотипни нагласи, които хората в бизнеса имат спрямо хората с увреждания и обратно, как могат да се преодолеят те, доктор Георгиев отговаря. От страна на бизнеса е фокусът върху увреждането, а не върху талантите и възможностите. От страна на хората с увреждания е заучената безпомощност и нагласата, че всички са длъжни да оказват помощ, което е само частично вярно. В крайна сметка, от взаимната си среща и двете страни могат да спечелят, стига да имат ценности и мотивация в тази посока, вместо да презюмират стереотипите си. Редакторът на Блинфо, Кристиян Григоров, незрящ журналист, завършил българска филология в Софийския университет Свети Климент Охридски, споделя. Журналистика е ориентирана към решение. Понеже се каза няколко пъти, държа да кажа, че ориентирана към решение означава, че конкретният материал цели даден проблем, който е представен, да бъде разрешен чрез това, че той влиза в медийното и обществено пространство като информация за проблема. Ако на проблема не е дадено решение, то е просто някакво оплакване от този проблем. Дефинираме, че има проблем, но не дефинираме какви са възможни решения. И затова ние сме много силно насочени към решенията и ако ги няма решенията, на нас няма и мотивацията да работим. Аз възприемам този проект като продължение на вече започнати неща и не завършик на това, което сме вече стартирали, защото всяко едно от нещата, които сме започнали, можем да го продължим. Настоящето видео е част от изпълнението на допълнителните комуникационни дейности в рамките на проект Блинфо – глас, който се чува. Осъществяван с финансовата подкрепа на Исландия, Лихтенщайн и Норвегия по линия на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Фонд Активни граждани България. Цялата отговорност за съдържанието на видеото се носи от Фондация Синергия и при никакви обстоятелства не може да се приема, че видеото отразява официалното становище на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство и оператора на Фонд Активни граждани България. За повече информация по темата, моля, посетете медийния портал Блинфо.